И така, извинявам се, за което просто без да исках спрях OBS-а. Вместо да го спра на пауза, не погледнах, че пише стоп. Аз мислех, че е пауза, нали, да не чакате за времето. Продължавам от тук. Както виждате, вече е понеделник. Този епизод ще бъде 2,5, няма да бъде трети епизод. 2,5, защото продължаваме, нали? Той ще бъде малко по-къс, естествено. Ще сипеме за 30 лева. 30 долара, да, аз сега така викам лева, лева, лева. Не знам защо на всички игри така им викам. Така. За 30 кинта си пахме вече над половината. Горивото е ефтино. Не е някакво скъпо, нали, да кажем. Няма нищо в моето шкафче. Имаме ли ток или няма? Няма. На кой номер трябваше да се обана? На този? 555-21-09. Tu peux m'appeler plus souvent, hein? Ça me fait toujours plaisir. Mais bon, je suis contente quand tu appelles. Oublie pas de boire assez de sirop d'érable, hein? В писмото... Никаква идея къде е. Май няма да имаме ток. Ето го. До 5 работни дни ще дойдат. Ясно.
Искам да видя какво стана с... дърветата. Растат все още. Което това е добре, ще трябва да насадим и още. Добре, нека да растат картофите. Това е важно да растат. Еми това ще бъде клипчето за сега, просто в другия епизод ще има туник на БМВ-то, ще пуснем и тока, ще викнем някой да асфалтира и земята, така че до следващия път. Абонирайте се за канала и не забравяйте.